И здравейте, аз съм Драгоново око и днес ще ви покажа, днес ще играя Хексит и започвам поредица. Така, да започваме. Първото нещо, което да ви кажа е, че виждам пеликан. Да. Съм се включила звука. Или пък нещо не е наред. Дали не е така. Да. Тия плаващи пясъци. Само да си видя тук звука. Да, нямам. Охе. Така, готово. Така, да съберем малко дърво. Не ми стигна дървото, макар е. Ама задължително си взимам такива боровинки, нали, за да мога да си постъпя холма. И също искам да ви питам, искам... Уоу! И искам да напишете в коментарите как и докъде да се телепортвам, защото аз не знам докъде. И просто мога. Ето сега. Ще се казва К. Не, чакай. Така. Боже. И сега не мога да се телепортвам. Окей. Значи. Това съм. Леле, лагна. Странна пътаица. Пътаица. Как ме стреля напред. Така. Ами не сложа. Или дам каквото е. Не, защо пусна бутона, каре? Пак от тези пясъци. Луковици. Зайчета! Ей! Сладки са. Много сладки, няма що. Който мразе, ще мраза и него. Не, шегувам се. Добре, вече знаем, че това е камък. Не е пясък. И разбира се, тук ще има. Тук нямам намерение да влизам. Или пък имам. Добре, как? Поне има айрон.
да, събрах, че не може, трябва да се направя. Тук айрон. Ще има този камък. Може ме послушай, нали, с него си направя къщата. Ще е хубаво. Или пък може на тази земя да си я направя. Добре, кирката! Кой, какво, къде, кога, защо, как? Тъпо зомби. Не ме е страх. Без това там оставаше да падне. Ау. Не ау. Това не ми харесва, хора. Хора! Човек. What? Комах фейскам. Една месец. Дире. Айрон нагет. Майко му. Ай. Прави се. Девет, че ми стигна по един меч. Не, чакай. Дай ще ми трябва. Окей, вече имам меч. Не е проблем. Там още айрон. Не, всъщност. О боже, какъв странен камък. Елате прикака. 2, 3. Това ли са? Ми ще направя даймонд кирка. Или пък нещо друго. Айде. Боже. И окей, аз се махам. Изнасям се.